необитаем гроб. С приятели. За приятел. Мирише пръстана трева и на вино. Има такъв обичай. Там, дето ще бъде гроба, първо чаша само се разбива. После се пие. По глътка. Толкова, колкото устните сухи, по-сухи да станат от мъката. Умираме всички. Рано или късно, но никога точно на време. Умират с нас премълчаните истини и ненаписаните стихотворения. А земята е чиста. Толкова чиста, сяка жените с уморени ръце се я прави. Еднаква за поети и за предатели. Еднаква за грешни и праведни. Нелепо умираме. Случайно. Внезапно. От катастрофи, инфаркти и рак. Поемаме пътя към вечното странстване в кръговрата от огън и прах. Вечно бързащи все жадни и гладни най-сетне потъне в черния вир на баира. Любили и недолюбили на царската църква камбаната бие. И падат от камъка буквите, чезнат слова и мелодии и потъват под смълчаните корени, молитви и клетви и спомени. Копая и стискам с зъби свежо листо от капина и си мисля с горчива тъга, че няма къде да избягаме, няма къде да се скрием. Животът е само дълго и страшно сбогуване. За неговия физически образ няма да говоря. Сигурно много други познати, с които си общувал за дами са ти го казали. Лице пълно с трупи, тяло пълно с трупи. Между другото, много интересно, той не обича да се къпи. И когато... не обича да се къпи често. Къпиш се с руса, къпиш се с дъждовна вода. Къпи се където види бистра локова. И докато жена ми го възприемеш, много често и спял в нас, спяли сме с него на едно легло, така с специфичния аромат, не, запах руското ли да използва, значи миризма, българската миризма, докато свикне човек с нея, така малко трудно свиква. Но ето сега като си мисля, неповторимо, никога повече не съм, защото имам спомен за това какво излъчваше, дори като миризма, никъде не съм го срещал ни преди това, ни след това. И в казарма сме жили, знаеш, мъжките истории. На една среща, мисля, че беше в апартамента на Сашо Белчев, едно момиче идва при мен и вика, че това ли е Йордан Кръчмаров? Разочарован от визуалната представа, която е имала за Данчо,
Обикновено той ходеше с едно кожено яки, с брада, която изобщо не е оформена, с една разрошена коса, едни панталони, които имаха бръчки навсякъде и обувките обикновено така по-старички. Но когато той започна да рецитира стихотворение, изведнъж нещата придобиха съвсем друг смисъл. Тя го зяпна и той цяла нощ и рецитира стихотворение. След време, като я срещнах, тя беше страшно впечатлена от поезията му и беше забравила какво представлява визуално Данчо. Бяхме се събрали и всеки чете по нещо. И четейки тия неща, аз казвам, това не е нещо, това не е нещо, и аз го мога, нали, така нататък, разсъждавайки какво чувам. И в следващия момент пристига един Рошев, мръсен да го кажем даже, който започва да чете, и аз искам, той кой какви глупости ще чете. И изведнъж бях ударен като с мокър парцал, защото открих, че това е поезия. И че ако трябва нещо да уча, това е в тази насока. Просто изведнъж той като че ли така вдигна мярката, стана нещо много голямо за нас. С цялата непретенциозност, с цялото това обаяние, което той носеше. Той действително може би беше като Христос. Защото беше един много голям поет от една страна, а от друга страна нямаше никакви претенции за нищо. Отиваме на Робинзона около месец преди активния сезон. И всеки си взима бунгало и абсолютно ни причем. Ни пречи на другия, прави каквото си иска, но в интерес на истината ядяхме само онова, което природата е дала. Няма нито да се извинявам, нито да го крия, значи змии, костянурки, охлюви. Един ден му казвам, Данио, ядат ми се едни милинки, едни банички. Над Балчик се намира кварталът Левски. Там имаше една невероятна баничарница, много добър баничар. И беше четвъртък. Събрахме малко стотинки и Дани отиде за банички и за боза. И се върна след обяд в четвъртък, ама с другия четвъртък. Една седмица го нямаше. И донесе банички. След 7 дни, в четвъртък, след обяд, Данио донесе банички и боза. Само че една седмица той липсващ астрономическата величина, секунда, минута, час за него не съществуваха въобще. И какво е станало? Излиза на кръстовището пътя Тузлата-Балчик, минават тогава милиционерите, патрулираща кола и го не пътуват за Балчика, ми пътуват за Себя в тази посока. Дани в мисъл да тръгне за Балчик, за банички, заминава в Себя. Там се вижда с някакви приятели от Шабла, отива с тях в Шабла, от Шабла се вижда с някакви познати приятели или се запознава с някакви от Бургас и с тях заминава за Бургас. И така една седмица. Но иначе беше така, как да кажа, отговорен, донеси баничките и бозата. И бозата беше студена. Така беше. Той можеше да обиколи земното кълбо без пукната стотинка, дори бос. Може би бързаше да му се случи всичко в живота. Или обичаше да му се случва всичко в живота. Просто обичаше движението, динамиката в живота. Може би това е... При него нямаше спокойствие, нямаше го, нали, това нещо, което... всекидневието. Той избягваше от това всекидневие. Не можеше да се задържи. Трябваше, непрекъснато търсеше хора, контакти, срещи, неща, нещо, което като непрекъснато пътуваше. Безкрайно пътуваше, не знам, може би нямаше и претенции за удобства. Чантата, куфърчето го помня, черният, дрехите му, които трябваше да бъдат бели, но не бяха. Нали, от многото пътуване и от многото носени.
И всичко това непрекъснато или от Шумен, или от София се връщаш, или от Гурково, от някъде идваш, от Добрич, непрекъснато пътуваш до Добрич. Значи, това е човек, който обичаше да му се случват неща. И то не да идват при него, може би, а той да ги предизвиква даже. Защото обикновено нещата, когато ти се успокоиш малко, започват и те да се успокояват около тебе. А той точно ги предизвикваше. Вечно на автостоп. Все нямам нещо за билети. Кръча в нощта като бог. Зодиите ми светят. Под сандалите черна река. Бавно тече асфалта. Свиря безгрижно с уста. Предотвратявам инфаркта. Истината е, че той не приемаше другите задължения на сериозно. Значи, работеше в Гурково на кантара, след което се появяваше на плаж по върлото лято в най-голямата горещина Данчова Балчик на плаж. А би трябвало да приема зърно. Тоест, когато имаш най-много работа, факт е, че той не беше на работа. За кройката на Дани няма смисъл и никой да не прави опит да говори за кройката на Дани. Как е скроена. За него нямаше работен час. Такива неща не съществуваха. Всъщност той живееше в други измерения. Астрономическите величини, повтарям се, за него така земните, физически закони не действаха. При него цялата му енергия беше само в това. Да преживява, да пише, може би, не знам. Зарязваше едно нещо, макар това от обществена гледна точка да се нарича ангажимент, начин на прехрана. Представи си, сигурно е 100 пъти по-важно, 1000 пъти по-важно да зарежеш това нещо. Дали е доклад, дали е кантар, трактор. Защото след 30 минути е въпрос на живот и смърт да се окажеш на камен бряг. Сигурно от гледна точка на вечността е далеч по-важно. А той си я носеше и тая обреченост, и тая вечност. И някак много естествено, наистина много естествено беше при него. Отстрани сигурно изглежда безотговорно, артистично, все някакви такива думи. Танчо много обича такива оригинални странни типове. Може да каже, че в известен смисъл беше като завеждаш на тихите луди в Бълчик. Хубавеше смисъл на думата. Всичките ги познаваше, бяха му приятели, всички така пияници, от тия най-оригиналните и колоритни типове. Всички беше на ти, всички беше стотици пъти пил по цели нощи и така нататък. Така че, какво да кажа, той не го правеше нарочно. Не го правеше като екзотика, но това си беше част от самия него. Той се живееше сред тия хора. Той не случайно беше приятел с рибарите. Той ходеше от време на време с тях за риба. Той беше част от тях. Приемаха го като част от тях. Това е неговата морска и брегова бухема. Посмъртно произведохме с нощи байкощи за адмирал на Балчик. Дано духът му най-после хвърви котва светзал и ватих. Чудак пройдоха и насретник, на всеки го бе лоцман той, сръждив леген и с корабче от вестник, да разкопчае синята яка на палавия хоризонт. Живееше в ловата му ръждиво морско конче, да тегли лодката, когато няма вятър, и плъх в джоба, да предсказва страшното, и рак в пазвата, да щипа неприятеля. С него в кръчмите избухваше зората, платна плющяха и шумяха ветрове,
И не една цигулка скръбно плака в мрака, омагьосана от фантастичните му стихове. Когато истината не достигаше рибарската си мрежа да закърпи, той навиваше с безкрайен смях на пръста си лъжа подир лъжа, но лъжа ли беше, че всяко утро слънцето избухваше в провесната на ухото му пиринчена халка? Приятели, да отвеем от Памида, жаждата в душата му да утешим. Жаден си отиде той горкия, макар че пиеше кръвта на Паламуда, самотната си земна кръв с морско чудо да смени. Отиде си и сребърните капки на Сафрида изсъхнаха върху крайбрежният камъш. Заглъхна в канарите есенната песен на смокините и върху пясъка закапа ръждив и мътен, ръждив и хладен дъжд. И виснаха платната на сънуваните ветроходи. Козирогът стана рог на калпава коза. Угасна дивото сияние на северния полюс. Пощорелият компас крилете си прибра. Приятели, да пием от Памида, да пием за душата на човека, цял живот мечтал да изсуши ръкавите на бедната си риза под пламъка на мамещия южен кръст. Да пием за последното пристанище, което чака нашите флотилии с каруца суха, равнодушна пръст. Той имаше така запой, периоден запой. Живееше известно време със седмици и не излизаше от приземния етаж на битова техника, където работеше. Това е близо до автогарата. И то беше едно барче с една стаечка към него. И той там спеше, там по цели нощи пишеше. И там написа много от нещата. Значи между 80-та и 85-та, 6-та година. Това беше период най-плодотворния в живота му, когато най-много неща написа и най-много неща публикува. Пиенето си беше нещо, което даже не знам как носиш, той не се напиваше. Значи Данчо след 3 водки беше такъв като след 3 бутилки. Той пиян никога не може. Понятието пиян, така както ние си представим пияните, за него не съществуваше. Много хора, включително от литературните среди, от така влиятелни личности от местните хора в Добрич, го неглижирам включително и за това, че той не е от хората, които непременно винаги е лъснат или изрязан винаги, че не е от хората, които се подмазват или угодничат и гледат да са удобни и гледат да бъдат където трябва, както трябва, с когото трябва. Тоест, той не ценеше тия неща и не го интересува. Той беше прямо, директен, естествен, много сърдечен, но беше човек, който вярваше на това, което прави, ценеше това, което прави и уважаваше и другите, но уважаваше много и себе си. Никога не съм го чул да говори лошо за някого. Значи дори най-големите му врагове, които директно му правяха, ето се казва, лоши неща, той просто не ги споменаваш. Просто само, че това не е било. Хората може би ни го уважаваха за това, защото той винаги беше дрипав, укъсан. Психиката на човека е настроена да обича успялия човек. Професията, работата, която си свършил, така, достоинството, което изграждаш около себе си е свързано с длъжността на човека към обществото. И понеже той към това общество, в тази си роля не беше много изрядан, просто те не го приемаха. Кой Йордан Кръчмаров? Никой. Не можеше да вдъхне доверие един скъсан човек с скъсани обувки. Първият вид, нали, по облеклото посрещат. Именно, може би, тази причина. Сега, поставяйки нивото на друга разговор или мисленето на друга в друга светлина, какъв е той като поет, тогава, може би, ние ще успеем да го извадим от това русло и да го качим по някакъв начин. Не, да покажем, че той все пак е блестял с много неща.
за разлика от практичните хора. Но един щастлив наследник беше Денчо. Той е бухема в истинския смисъл. В истинския смисъл. Той беше неподправен бухема. Много малко го занимаваха материалните неща в живота. Някак много издигнат беше над битието. Естествено, че го тревожеше това, че няма работа, че няма хляб, че непрекъснато сменя поминъка. Той нямаше чувство за наследник. Той живееше така. Ако не друго, поне скитник по душа. Нали, това е точната дума. Защото може да не е бил просек, да не е бил човека, който, нали, непременно е клошар. Но душата му беше клошарска. И може би това всичко беше много близо. И барба Анастасия, и сбогуване, и така нататък. Всичко това му носеше, това беше неговия живот, това беше неговата атмосфера. Той ги познаваше. Това, което правеше впечатление, значи, времето, когато той пишеше, и защо казвам, че беше с крачка напред? Защото ние пишехме изтънчени неща и се мъчехме да правим поезия. А той пишеше живота. Той го преживяваше и го нахвърляше и всичко ставаше просто като приказка. Той го живееше този живот, той не го измислише и затова го усещаше много вярно. Това е ценното в поезията. Не пишеше както живееше. А живееше красиво. Като разлистим просто виждаме, живееше красиво. Имам си своя религия. Храмът от слама и кал. Вместо разпятие е книга. Огън вместо олтар. Псалмите пеят щурците. Вятър на органа свири. Свещи тук са звездите. Палят ги самодиви. Йордан беше философ без да го натрапва. Имаше безпогрешната философия на щастливците. Това не му личи в стиховете и слава Богу, щастието се преживява, другите неща се изписват. Той се радваше и на страданието. Това го правеше щастлив. Никога не съм чувала Данчо да хленчи. Може би някой ще каже, че не съм го познавала добре. Най-трудно се разбират щастливите хора. И хората наясно с себе си. Йордан беше наясно с себе си. Беше наясно даже със смъртта си. И тя не го плашеше. Може би приживе си опитва малко да я умилостиви, защото тя присъства в думите ми. Правихме едно гостуване на клуба в Бургас. При това гостуване изведнъж се оказа, че всъщност ние оговорена нощувката и това е посред лято. В Бургас абсолютно никъде места. И се оказа, че ние трябва да спим на земята в клуба на писателите. Данчо се разсея някъде, замина и по някое време се появи и каза, че щял да спи в стаичката на пазача на хотел България. И след, може би, около 15-20 минути примъкне една бутилка водка и след като изпи водката, написа едно от най-хубавите стихотворения Риза за Христос. Просто това беше оригинално, защото си помислих в следващия момент, че при такова количество пиени, той му успява да запази мисълта си свежа. И да няма... Аз не бих могъл въобще да си помисля за такова нещо. Не знам, просто уникалното е, че много силно стихотворение, може би едно от най-хубавите му стихотворения, най-образните му стихотворения до време. Но на един дъх и на една бутилка водка. Просто е невероятно. Свет полунощ. В часовете, когато кукумявките тръгват на лов и над могилите призрачно свети тревата. От черния вир на небето слиза Христос
и моли за риза, да стопли плътта си. Гласът му е тих, уморен и печален, като глас на самотен пияница, който плаче над празната чаша. Земята е кръчма. Кръчма на древно пристанище и кръстът е фар, онемял и отдавна загаснал. Протяга към мене десница Христос и през страшните рани от гвозди виждам звездите. С приковани криле върху лунния рог сухи облаци бавно се скапват и падат надолу на дрипи. Господи, Господи, остарява светът. Равнодушно и хладно, без еретически мисли, той отваря врата след врата и по пътя си скубе горите. Този свят пеперудите смила на прах и търси красивото в гроб на случайно изровен езичник. На Твоите риби, Господи, някога нахранили земята, хайверът е отдавна вкаменен, изгризали са плъховете чудесата без остатък и все по-гладни, с тихи стъпки стягат обръча около мен. Аз нямам броня. Аз съм беззащитен. По-беден съм от вятъра дори. Не си отивай, Господи, не си отивай. Вземи последната ми риза. Тя няма да те стопли, но няма и да ми тежи. Оглушал от моя вид. Както се е появил, така полека чезне. Разтапя се сред бездната на нищото Христос. И сякаш никога не го е имал. Като ранена птица пада на земята бялата ми риза. Смирен и тъжен плъховете чакам. Знам, че страшно много ще боли и се страхувам в последния си земен миг да не заплача. Все пак Даню беше поетичната визитка на доброжанската поезия. Определено го казвам. Сигурно са ти разказвали за многото конкурси, които е печелил. Сигурно са ти разказвали за това как с парите накупи шампанско напълни една вана. И във ваната първо изкъпа ощетените, той си водеше, правеше негова класация. Тези, дето той си ги класира на първо място, никога не се правеше на велик. Първо те се изкъпаха, после други и накрая журито, естествено. И после ваната се изпразва. Не се излива шампанското. При него беше, ще използвам тинейджерски език, фул от тинейджерки, средношколки, тогава се казаха тинейджерки, средношколки, гимназистки, изключително търсен, популярен сред интелигентните средни училища и не само в Толбухин тогава, и във Варна. Но той никога не злоупотреби. Наричаше ги умалително, помагаше им. Аз съм наблюдавал какви мъжкарски пропуски прави Йордан. А той въобще не обръща внимание. И като се замисля, значи той винаги е търсил другата комуникативност, душевната, не телесната. Данчо нямаше много любови. Той беше заед да обича приятелите, тревата, рибарите, тръпката, да пиеш вино от бакър с черпак. Той не обичаше и не говореше за болестта си.
Значи, повече от 2 години той е живял с пълен масиран инфаркт. И за да живее поне още 4-5 години са му казали, това сестра му, която е лекар късно били, че трябва да живее по санаториум непрекъснато и да се лекува, за да живее поне още 4-5 години. И когато тя му обяснила това, той казал, аз по такъв начин не искам и няма да живее, не мога да живее така по санаториум. Страхуваше се да не го разочароват приятелите и да не го предадат. Беше много важно за него. И това беше по-страшно от смъртта. Той смъртта беше наясно. Даже си я обичаше. Мисля си, че по-скоро приемаше смъртта като факт, с който тръгваш към нещо друго. Някакво прераждане. Нали? Безсмъртието не е в смисъл на величие, а безсмъртието за другия свят. За необходимостта да отстъпиш, нали, едно цвете да увякне, след него да се роди друго и така нататък. Всичко това да може да се пресъздаде. Защото е безсмислено човек да живее дълго. Той не може да дава. И в човешкия живот винаги има някаква граница на възможности. Може би природата ни е създала да даваме, да консумираме и да даваме. И тогава, когато човек престане да има възможност да дава, това е възрастта, крайната възраст, тогава вече човек умира. Защото става един консуматор. Може би това природата сама го е съчинила така. В едно дете винаги има надежда. Това е началото. Връщахме се от едно четене от хуманитарна гимназия, двамата с него, в Добрич, точно малко преди площада на центъра по плочките. Той се хвана за сърцето, както вървяхме, и се усмихна и каза: чакай малко, и почна да се свлича на земята и аз го хванах и го сложих. Полегна на земята, не помогна да полегна на земята и вече малко изтръпнах. Тогава не си спомням даже точно какво стана, но в следващия момент бяха събрали хора и казаха, че той е починал. И даже имаше една докторка, която каза, той е свършил, и аз тогава даже малко се ядосах, към как така ще каже, че е свършил. Първа реакция беше. А той не съзнаваше, че умира. Нещо като малко имаше това усещане за като прикавка, че всъщност умирайки, той продължава да се извинява за това, че в нещо нарушава в момента ситуацията. Девет дена след смъртта му отидохме с Венци Славянов там, за да прилеем гроба, и малко преди да тръгнем, тъкмо се качахме в колата, един черен паток се засили към нас. Влезе в колата, задната врата беше отворена, а колата вече беше тръгнала и не искаше да излезе. Едно странно усещане, че всъщност може би, аз не съм вярващ, но може би душата на Данчо искала да постои малко при нас. За жалост ние го изхвърлихме от колата и продължихме да се прибрахме. Над дивите пътеки, над хаоса скали, където само ветровете се венчават, звънтяха лудо по златените звънци, сияеше подкова, пъстроцветен пламък. Посипани с безсмъртието на дъжда, козите бясно тичаха към небесата, зовеше ги кошарата на вечността с разтворената порта на дъгата. Прелитаха над бездните красивите кози, с потръпващи нозе, с рога свистящи. В пиринч и брон свъщяха върви канари и тръните приличаха на цветове димящи. По тях козарят, беден селски бог, напразно ги проклинаше да чакат. Козите стигнаха върха с изящен скок
и легнаха покорно пред съдбата. В жълтите им, пълни с петънца очи, изчезваше магията на слънчевата гривна и бавно се превръщаха в брадясави слуги на Бога, който до върха не стигна.